Yeah, I'm like, oh God, oh, oh my God. Bitch, I run the game, y'all just commentate from the side. I'm like, oh God, oh, oh my God. Здравейте, здравейте, как сме? Заповядайте, заповядайте, настанявайте се удобно, сядайте. Чувствайте се като у дома си. Нещо липсва. Жената липсва. И още една камара хора. Днес ще сме в малко умален състав камерен, защото всеки си има някакъв ангажимент, като започнем от жената. Имаме си малко семейни такива ангажименти и са неотложни, не искам да влизам в детайли, така че жената днеска няма да кара с нас. Най-вероятно ще дойде баче Весо и очаквам всеки момент Тони, ако се е наспал, Тони и Цвети да дойдат. Защото той ми каза, ще ти се обада, ама като гледам колко е часа, все още не ми се обадил. Той вкъщи е подфанал някакъв ремонт и го прави само след работа и работи до късно и знаете как е. Момчето не може да си вземе съня. Няма да го притеснявам. Тонка, ако се обадиш, обадиш. Ако не, враг, потегляме, сега ще се наспиш поне, какво да ти кажа. Те и предния път така бяха се успали и дойдоха на Смолен малко по-късно. Идеята е, с който дойде, да се повозиме до Велинград. За момента това е посоката, но ако нещо примерно ми предложат другите, се приема. Просто не ми трекна никъде другаде къде да отидеме. Мислим го за следващата седмица, евентуално ако е хубаво времето и да се съберем повече хора, може да отидем до Златоград. Но до тогава да стигнем до там, дето се вика. Аз ще се оправям, ще изкарвам мотора и отивам на бензиностанцията да изчакам бай Весо и евентуално Тони и Цвети да дойдат. Айде с нас! Everything I do, you know I do it for the squad. I'm like... Хайде, бачи Весо. Белия кошмар пристига. Добър ден, какви са тия навигации, чукни? Какви са тия навигации? Използвам новото приложение. Система ли направи? Не. Видим, какво съм хал. Добре, добре. Бензин имаш ли? А? Имаш ли бензин? Да. Добре. Чакай сега, да видим кой е мозък. Много яко. По-хуй бродели е имало. Не бе, то ще седи добре. Мен ще ми е шантало, ама ще го пробвам. Като ми се разметка така. Абе да ти кажа честно, въобще не му обръща внимание. И ти ли имаш такова? Е, мерси много. Моля. Бай Весо ми направи подарък с... Въобще не се ще внимание. Много яко. Не, надписът си е супер готин, Game of Thrones. А от пети пас са постарали. Да. Мерси на Word. Яко е. Така да се вижда. Not today, bitch. Мисля, даже не се разбавя. I'm like, oh God, oh, oh my God. Bitch, I run the game, y'all just commentate from the side. I'm like, oh God, oh, oh my God. Everything I do, you know I do it for the squad. I'm like, oh God, oh, oh my God. Bitch, I run the game, y'all just commentate from the side. I'm like, oh God, oh, oh my God. Everything I do, you know I do it for the squad. I'm like, this the type of shit they said they really wanted. So I gave him this right here, now go get blunted. Check my last album, all y'all know I run it. Flip the script, it's cause I couldn't fucking stun it. This the type of shit my life is all about. Check
Forbes, let you know I'm ballin' out. They say Logic, you too humble, boy, just let it out. Fuck a Martin, I'm a debit now. Like, oh, I think I know Да си сложа малко микрофона, Добре, да мога поприказвам. И като се качиме горе на Костандово, там ще отбия на широкото да го свала. Добре. Само две минути. Няма. Как е пътя на тук, е окей? Добре. Готино е, гледаш си кефе. А? Аз не съм минал от тук от много време. Преди Боро ми го показа този път. То аз знаех, че има насам, ма винаги слизах надолу. Де да знам, по навик. И този път се сетих, защото предния път, като идвахме натам, насам с полудивчания, пак връчат пожарните. А, той котсто ми направи така, накъде тръгна, аз удължих пъти. И днеска викам, ще го съкратя. Кога ще се качим на тази теснолинейка, не знам, между другото, от много време искаме, ама. Здрасти! Чуваме ли се, уважаеми зрители? Проба 1, 2, 3. Той микрофон сами опира в носа, мамка му, дразни ме. Така, тръгнахме нагоре с Бай Весел, посоката е Велинград. Днеска трафика ще е стабилен, все пак събота е. Само двамата сме, както разбрахте. Днеска сме доста умален състав. Скапания микрофон, всяко да спирам някъде да го настройвам. Точно на носа ми е, ужасно е. Караме доста културно с Бай Весел, все пак този път, знаете, че аз чак толкова не го харесвам. Доста често е мръсен, поизтъркане, деца вика. Винаги има някакви петънца, масла, антифризи и даже в момента си личи на средата на пътя какво се случва. Ето към малко ще отбием. Чай, че ми е точно на носа и ме дразни, човек, сори. Айде, тръгваме, сега е по-добре. Така, както казвах, знаете, че този път много не го харесвам аз. Карали сме го доста пъти, знаеме го и въпреки това, е така, понякога пак си го караме по лечка. Как е вашето лято, бе, уважаеми зрители? Вече сме август 3. Успяхте ли да пуснете отпуск? Отидохте ли на море? Отидохте ли на планина? По-леко, Бай Весел, той е обратен. Почти. И мръсен, както се вижда. Успяхте ли да си вземете отпуска? Успяхте ли да си починете? Отидохте ли някъде на екскурзия? Препоръчайте някое готино място. Мале, колко пясък в завоя, гледай хвоста. Ужас! За това говорим. И за тия постоянни петна деца, те не спират, те постоянно се обновяват. Вижте на средата на пътя какво се случва, погледнете. Ето, гледайте какво е. Точно на средата на пътя. То си личи, тук просто е така. Има такива участъци, дето винаги са мръсни. Почти винаги има пясък. И ако не го знаеш този път и ако тръгнеш така да даваш газ тук, може да стане... Excuse me, деца вика. Ехо, Голдуинг, здрасти! Е, това вече е жигула, е бах майката. Катеричка, котка, нещо. Катерички, рунтавелка, майсторице, дърводелка. Абе, всеки път, като минавам от тук, се чуда как беше името на тая река, как се казваше. Еми, забравям. Отдясно ни е реката, ако не сте я видяли. Втори кемпер виждаме. Да, значи има отпускари. Аз имам още 12 дена отпуска. Така искам да ги изпраскам всичките наведнъж. Гледайте тук в завоя какво става. Все в завоите е най-тегаво. Там трябва да се внимава. Очудващо, за момента няма трафик. Спокоен е пътя.
Как се казваше реката, бе, хора? Напишете ми в коментарите, бе. Ааа, яко. СРТ ли беше това, Dodge? Айде пак да ви поканя да се абонирате за Nuclear Studio, защото сме малко хора там. Знаете, имам канал за музика, за авторска музика. Каналът все още е нов. Качвам музика. Изцяло авторска. Музикант съм. Не го правя е така, нали, за хоби. И евентуално след време, когато се разрасне канала, да може да достигне до повече хора, да мога да го монетизирам поне него. И евентуално да мога да се свържа с желаещи да ползват моите услуги като музикант, като композитор. Защото до момента имам музика за два филма и няколко шорта. Обаче не се концентрирам изцяло върху филмовата музика. Правя всичко, от трап до drum and bass, до каквото се сетите, трап. Имам и по-твърди парчета, едно, две. Второто всъщност още го пиша. Става въпрос за по-твърдия стил, правя нещо от сорта на метал, кори, такива неща. Общо взето не се ограничавам, има за всеки по нещо. Погледнете го, ще го сложа в описанието Nuclear Studio. Това си е моя личен музикален канал, в който разбрахте какво правя. Наистина ще ви бъда много благодарен да дойдете и там, да станем около 1000-1000 и нещо души. Защото имам нужда от това нещо да тръгне. Пак ви казвам, за мен това не е хоби, за мен това е начин на живот. Аз без музика не мога. Постоянно имам някакви идеи, дори вчера цял ден бях на компютъра пак. Записвах. Погледнете описанието, Nuclear Studio. Абонирайте се там, харесайте, последвайте, имам и страница, Facebook страница. Дет се вика, на вас разчитам изцяло. Защото не за един и два пъти, защото не един и два пъти сте ми показвали, че съпорта е огромен. Благодаря ви, хора, наистина ви благодаря. Айде, тук стават малко по-леки завоите, бай весо. Може да си останеме на трета, дет се вика, и да си караме. Ще опитаме следващия път неделята да излеземе и да мръднем до Златоград. Погледнах надолу, то пак така готино, живописно, приятно. Знам, че се повтарям, обаче ако следите видеото от самото начало или поне от този път, дето тръгнахме по дефилето сега, просто пътя е под всякаква критика като настилка. Искам да кажа, че има много петна. Постоянно се забелязват едни дълги дири от тия камионите, дърварките. Или Бог знае още от какво. Вижте за какво говоря. Постоянно е това, постоянно. Точно в средата на пътя, петна. Откакто го карам този път, колкото пъти и да мина тук, винаги е така. Няма оправия. Все едно всички камиони, които омасляват, карат само тук. Ех, тая Мазда, бе! Е, тая Мазда, дет мина, сме си я харесали. От вас, евентуално, ако някой е карал или има такава, значи става въпрос за Мазда 6 след 2013 година. Не тая старата, с новата решетка, дето е така облата отпред. По-голямата решетка. Говорим за бензинови двигатели, дизел за момента не мислим да купуваме. То, дет се вика, не че сме решили е сега утре да я купим. Все още събираме мнения. Ако случайно вие, дами и господа, знаете нещо повече за тая Мазда, също така става въпрос и за петицата, за CX-5. То не е джип, то е SUV. CX-5 бензин, да речем някакъв по-мощен двигател, 180-90 коня, или Мазда 6 след 2013 година, комби, пак бензин, там около 180-190 коня, нещо такова. Пишете някакво мнение, някой да дава акъл, ако е бил близка среща с този автомобил или с другия. То май
така като се замисля, двигателите са едни и същи, просто ги слагат на различните коли. Я на CX-5, я на Mazda 6. Бяхме се ориентирали към Volvo по принцип, нали, това е стожера, това е всички семейни карат Volvo, деца вик. Обаче за момента май ще направим пауза, не искам да изпадам в подробности. То ние стигнахме по Стандало, освен да си караме направо до Велинград, няма да спираме. Навръщане ще слагам тапите май-май. Тук повишено внимание на това кръстовище, Т-образно. Сега ще влезем в Велинград след малко и ще си пуснем навигациите, за да видим къде може да седнем с байвесо, да хапнем набързо, да си направим мухабета и ще бием обратен. Давай. Още един колега моторист от среща. Отели искали бе, бате, здрасти! Ей, хора! The Spa Capital of the Balkans. Е, това за пръв път гучета. Или съм го забравил? Е, браво! Спа столицата на Балканите. Това не го знаех. Ай, Весо, дай да отбиеме, бате. Или да влезем долу на кръговото някъде и да отбиеме тогава. Не, айде, тук ще отбием на бензиностанцията. Ето колко долу ще влезем. Как си му е реда? Айде, баварец! Бай, Весо, дай тука на сянка да си спреме, бате. Е така. Аз викам, тука ще спреш на сянка зад мене, нарочно се дръпнах по-напред, ама... Да, на входа ще запречим. Еми, дай да видя само някакво местенце да изберем. Видели за какво ти говоря? Насекъде масла, гадости. Не, в смисъл, има, да. Да. Не е за, за, нали, за, за каране. За разходка и за такива работи е окей път. Айде да го видим този ресторант Луковица. Пуснах навигацията, ще видим комуникатора докъде ще ме заведе. Ресторант Луковица. Някъде тук в дясно трябва да е. Тук някъде в дясно трябва да е. Може би там горе някъде. Още не ми е казало къде и кога. Да не е това тука. Извинете. Това е Милениум, нали така? Това е Милениум. Да. А Луковица къде беше? Е там. От... След кръстовището в дясно. Благодаря ви много. Хубав ден. Това малко тъпо, дето го направих, ама ще ме извинява. Това ли е вашия ресторант? Да. Еми ние търсим друг. Скоро се тук е изгрух.
Дай му. Тука е кофти малко, ама няма къде. И аз бех загрел. Добре. Много яко стои. Not today. Много яко. То откъде се влиза? От другата страна. Е, дебела сянка, има супер смет. Да. Ако искаш да видим там. Тук искаш да мога ги наблюдавам моторите. Да, разбира се. Чакай само да си остава. Оставите ми делчето на телефона, де? А, той е моя същия между другото. И Хондата. И Хондата, да. Е, така ще... По-близо. Да, да, е сега. Ето сега стоя. 6 години, обаче иска още от сега мотор. Той на колко години? На 6. На 6? И от сега иска мотор. О, ще береш ядове. Да му пратиш поздрави. Благодаря, живи, да е живо здраво детето. Благодаря ви. Няма за какво. Лек път. Мерси много. Лека работа на вас. Чек. Чек. Не, пак има някакви смущения. Не, няма да го бъде пак. Ще трябва да си го направя вкъщи, аре да не се бавиме, по-съм майката. Да те помоля само да ги прибереш в раницата тия. Къде? Е така просто да ги пуснеш. Ама... В големия джоб. Обратно нямаме звук и за пореден път се преба кабела, ще го запойваме вкъщи и следващия път се надяваме пак да имаме звук. Давай пред мене! Yeah.
Тук завиваме пак през селата да си направим 2-3 снимки и да съкратим малко пътя, все пак да не ни вали. Той тук трафик колко искаш напред. Чакай, така и така съм тръгнал да горя бензин, поне да го изгоря целия. Еми, това ни беше разходката. Толкова си. Това червеното откъде е? Кое е това? Нещо лепко. Това има два вида кабел. Ама там трудно се запойва на самата шпула на микрофона, гадно е. Ти нямаш ли някой по-навътре в нещата да ти обясни? Ама аз го знам, аз съм го приел 100 пъти, въпросът е, че ме мързи. И аз съм завършил електротехника, па колко кабели съм запоял. Бедна ти е фантастия, вече ми писна, разбираш, и не за друго. Просто наистина вече ми писна от тия жици, брат. Отивам. Айде, много мерси за... Това е много яко. Аз до всяко четържатели не съм носил, но това ще си го нося, много ми харесва. Както прицениш, аз хубаво. Мерси, много хубаво. Чуваме се за другия път. Айде, като си дома пак пишеш. Айде. Ей, не се заседявай много, че ще те стигне. Пий ни вода и бегай. Еми, днеска с Бай Весов. Направихме едно возене. Ами това беше днешното каране, с Бай Весо си направихме много хубава разходка. Опита се леко да ни се намръщи времето, прокапа така 2-3 пъти. Няма как, нали, все пак, сещате се. Но можем да кажем, че не е валяло. Не е валяло, може би някъде, не знам на къде го издуха този черни облак и се радвам, че отиде на там. Не беше кой знае какво разходката, не беше много дълга, не беше целодневна, но пък беше много готина, много приятна, така че ако не сте се абонирали за канала, направете го сега, харесайте видеото, споделете го. Последвайте ме във Facebook, в Instagram, в TikTok. Долу в описанието ще ги намерите всичките социални мрежи. Както ви казах, имаме и Patreon вече, ако искате да ме последвате и там. Заповядайте и в тая платформа. Там споделям материали, които не се качват в YouTube. Така че ако искате да видите нещо backstage, Patreon е мястото. Следващата седмица сме намислили да отидем до Златоград. Стискайте палци, всичко да е наред, с времето, с ангажиментите на момчетата и момичетата и да отидем до Златоград. Никога не сме ходили натам, просто е така сме го решили. Навили сме си го на пръста, деца вика, да им какво става в Златоград.
Аз си тръгвам, уважаеми зрители. Тук е поредната жега, задушно е. Не се търпи. Ще се видим следващия път. Благодаря за вниманието. И какво друго? Здраве! Peace!